السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat обещания Масия алейхиссалату вассалам на едно място за разказвайки жертвите на последователите на пророк саллалаху алейхи ва саллям и тяхното място, разказвайки и как Бог е благословил на тях, разказва, че Абу Бакр разияллаху таала анху цялото си имущество е дал по пътя на Бога и той стана, но Бог му е дал много. Той е направил на него царе на целия араб и по неговото ръце ислям поднови и този араб, който беше отказал от исляма, те приеха исляма пак чрез него. Той каза, че тяхната истина и връзка с и преданността е морал е пример за всеки мусулманин. Живота на всичките последователи беше такъв живот, че нямаме такъв пример в живота на другите последователи на пророците, че докато човек своите желания отказвайки не се навежда пред Бога, той няма да получи нищо, но да дава вреда на себе си. Но когато той изоставяйки всичките зли желания и мисли и с празните ръце и с чисто сърце се навежда пред Бога, тогава Бог дава на него и Бог помага на него. Но условието е това, че човек да стане готов да умре по пътя на Бога, умира по пътя на Бога и заради Бога да изостави всичките неща. Вижте, света ще свърши един ден, никой не може да живее вечно, но вкус той получава, който изоставят заради Бога този живот. Затова, че онзи човек, който приближава до Бога, Бог в света разпространява неговото име и приема неговото име и материалните хора опитват, че как да има възможността, че хора да хвалят на тях и да им поручават стола при някои царе. И всичките уважения за светския живот поручава онзи и неговото уважение влиза във всяко сърце, което заради Бога
изостави цялото нещо и са готови да ятват по пътя на Бога. А не само казват, също те изоставят тези неща, че те, които отказват от светския живот, те получават от Бога. В този спор, когато той говореше, в друга традиция има тези думи, той каза, че за светските власти човек много прави труд в светския живот, ако гледате, че вие когато давате нещо, тогава имате награда. И онзи, който ще даде заради Бога, той няма да получи награда от него. Той каза, тези хора не умират, докато да получават тази награда от Бога. И това, което те дадоха по пътя на Бога. Бог не взема заем от никого, но със ужас, че много малко са тези, които вярват в тези неща, и много малко са тези хора, които знаят истина за това. Това преданността и връзка онези хора, които дават тези примери. Ние гледаме тези примери, такива примери, къде човек се очудва. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, че неговата сила за духовността не само отклони на тях любовта им на друго нещо. В светския живот те се обърнаха към своя Бог и такава уважение той дава на тях, такава голямо място той дава на тези, че няма така пример преди тях. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, как красиво, че да пример, че как те имаха уважение, че това пример за обич и жертва. В живота на предишните пророци не гледаме никъде. И докато които вярваха в тях, тяхното положение срещу последователите бяха те по-ниски. Последователите изоставиха всички своите зли желания, бъдейки, имайки чисти сърца и бъдейки само за Бога, само и само за да получават радостта на Бога, те прекараха своя живот. Когато има такава положение, състояние, тогава Бог също награждава. И много награждава. И ние в живота на последователите гледаме тези примери. Някои последователи, ще разказвам случка за тях, как те на своите промениха себе си заради Бога. Какви примери те показаха на нас. Хазрат Абад, синът на Башар, беше ансари сахаби, последовател. В младостта 35 годишен беше, когато той стана мъченик. Неговото спазване молитви и рецитиране на Корана. Хазрат Айша разияллаху анха разказва за него, че една нощ пророк саллалаху алейхи ва саллям той се събуди за тахаджуд молитва. Някой рецитираше в джамията Коран и пророк саллалаху алейхи ва саллям той много рано се събуждаше. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза: дали това е гласът на Абад? Айша каза: аз отговорих: да, това е неговия звук, глас. Тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям се моли за него, че о моя Бог, да бъде милостив, милосърден с Ибад. Колко кисметливи бяха тези хора, които през нощта се събудиха и се молиха пред Бога и рецитираха Корана. И така прекарваха своите нощи.
И така получаваха молитви на пророк саллалаху алейхи ва саллям. И Бог и заради Бога се събудейки през нощта се молиха да получават неговите благослови и благодат. Те така прекарваха своите нощи. Хазрат Абад заради своя сън той имаше доверие, че той ще стане мъченик. Хазрат Абу Саид Худри разказа, че Хазрат Абад един път каза, че аз в съня гледах, че на небето има дупка и аз влязох там. И там пак поправи небето. Този сън той каза, че аз имам доверие, че Бог ще ми награди ще стана мъченик. Неговото видение избъдва в битката Ямама. Там той с много кураж воюваше и стана мъченик. Но на този враг, с който той воюваше, и те мусулманите победиха на неверниците. Той стана мъченик, но победата стана на мусулманската страна. Че неговото лице толкова рани имаше лице, че не можахме да познаваме на него. И познахме на него от един знак от неговото тяло. В история разказва за един друг последовател. Неговото име Рам бин Маннан. Той беше млад. Той учеше Корана на другите и служеше на бедните и хората на Суфа. Когато Бани Амр, хората на Бани Амр се молиха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че изпратете някой с нас за проповед, че ние да знаем да учим за исляма и нашите хора да влязат в исляма. Те нямаха добро намерение, но те така се молиха. Нямаше да има доверие към тях. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза: аз нямам доверие в вас, че може би вие ще дадете вреда на моите хора. Тогава главният от тях каза, той не стана мусулманин, но каза, че аз ще вземам задължение, че те ще влязат в моето подкрепление. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям изпрати хората към Бани Амр. Фархан бин Аман стана мир. Когато те пристигнаха там, Хазрат Харам бин Манан имаше мисли, че не всичко е правилно. Тяхното намерение не е добро. Той каза на своите приятелите, трябва да приготвяме себе си и да не отиваме заедно всичките там. Ако те ще вземат на всичките, тогава ще дадат вреда. Затова вие да останете тук и аз и някой друг приятел ще отивам там. Ако те ще отнасят добро с нас, тогава вие да идвате. Ако те ще дадат вреда на нас, тогава както ще стане положение, вие ще решавате. Дали ще се върнете или ще воювате с тях, или ще останете тук. Когато Хазрат Харам и неговия приятел отиде там, тогава главният на Бани Амр каза на човек, и той нападна отзад на Хазрат Харам и от неговата шия излиза кръв. Той взе тази кръв в своите ръце и каза, и кълня се в името на Бога на Каба, че аз имам успех. Че кълня се в името на Бога, че аз имам успех. И след това неговият приятел също стана мъченик и нападайки
на другите бяха 70 мусулмани. Те станаха всичките мъченици само един или двама. Когато с жестока, с измама те убиха, те се молиха, че о нашия Бог да приеш нашата жертва и дай съобщение на пророк саллалаху алейхи ва саллям, съобщи на него, че нямаме, че някой да съобщи на него. Тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям с Джибраил алейхи салам, той каза салам от тях и той съобщи какво стана там. Тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям на последователите каза, че всички се станаха мъченици. Те бяха 70 последователи. И той имаше много болка, че те всички станаха мъченици. 30 дни той се моли против тези хора, че онези хора, които бяха жестоки, да наказва и на тях. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че тези мъченици са много велики мъченици. Обещания Масия алейхиссалату вассалам за този обич и любов и жертва за религията, разказвайки на едно място каза, че обич е такава нещо, че всичките неща човек забрави. Когато човек обича на някой, тогава той жертва селото си нещо за него. Това е пример в светския живот, че една жена обичаше на някого, те взеха на нея и дадоха вреда, тия биха на нея, но винаги тия казваше, че тия има вкус в това. И лъжливия обич и онези, които само обичат само за светските неща и проблеми по този път. И ако има вкус в такава нещо, светските хора, ако получават вкус в този обич, тогава гледате онзи, който обича на Бога и желае да даде всичко цялото си нещо по пътя на Бога, тогава в изпитанията и проблемите колко вкус ще има за него. После той каза, че последователите, нека Бог да стане доволен от тях, гледате на тях, че в Мека колко проблемите имаха. Някои бятах, някои те хванаха и дадоха вреда. Не само мъже и жените също станаха мъченици, че толкова жестоко станаха с тях, че ние имаме страх. И ако те се отказват от исляма, могат да имат уважение от неверниците. Но какво беше, за който те бяха готови да жертват? Това беше обич и те бяха твърди с истината. Това беше вкус, който заради обичта към истината те имаха в своите гърди. И давайки пример, той каза, че един пример, един последовател, когато режиха неговите ръце, той каза, че аз ще правя вузу. Те режиха неговата глава. Той каза, че ще опитам, казвайки, че той отива в сежде, така той почина. Тогава той се моли, че се съобщи на моя пророк саллалаху алейхи ва саллям. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, той беше в Медина. Джибраил алейхиссалам каза асаламу алейкум на него. Той ва алейкум салам отговори. И тогава той получил това съобщение, че след този вкус, който има чрез Бога, че човек убива себе си, дава жертва себе си като една насеком, както неговият пример, че както той каза, че кълня в името на Бога, аз имам успех, че това, което обичам на своя Бог, това получих. Тези проблеми стават лесни за вярващите. Това е знак за вярващите, че те са готови винаги да жертват своя живот по пътя на Бога. И така, ако да казваме някой човек да стане християнин или ще бъде убит,
тогава трябва да гледате дали какъв глас ще излиза от него, дали той ще дава своя живот или ще стане християнин. Ако той ще бъде убит, тогава той е вярващ, иначе той не е вярващ. По времето на изпитанията на вярващите има вкус вътре в тях. Мислете, че ако няма да има този вкус, тогава пророците, алейхиссалату вассалам, те имаха много големи изпитания. Тук има примери за последователите. В тях и пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговата духовност е дал на тях такава живот, че те, когато починаха, даваха своя живот по пътя на Бога, че кълня се в Бога на Каба, че ние имаме успех. Ние получихме нашия Бог. Но те бяха онези хора, които вършиха добрини. Когато хората бяха жестоки с тях, те жертваха срещу тази жестокост, а не самите бъдейки жестоки, че както хората сега правят, че те само убиват и казват, че ще влизаме в рая. Те не са такива хора. Последователите воюваха срещу жестокостта, а не вършиха жестоки неща с другите. Амар беше един последовател, за него разказват в битката Охуд. Той каза на своя син, че най-първо ще стана мъченик. Може би той е гледал някакво видение или Бог каза на него. Каза, че след смъртта ми ти ще гледаш на своите сестри. Той имаше дъщери. Аз взех заем от един евреин и давай на него от моята градина на формите. Това беше обич към Бога и страх от Бога. И чистота и да даде правата на хората. Той отива на битка. Той не гледа на себе си, но има радост, че той ще стане мъченик и най-първо той ще стане мъченик. Или ще стане мъченик. Няма страх, че имам дъщери, те също имат право на мен. Той уповава в Бога и след това той посвети на своя син. Сега ти, бъдейки голям, ще изпълниш тези неща и ще гледаш на своите сестри и ще дадеш заем, че когато взехме от един евреин, трябва да върнеш тези пари на него, че не от себе си, но Бог ще даде тези пари от формите, от градините на форми. Но едно задължение ти казвам, че това е заповед на исляма, че трябва да върнеш парите, от кого си взех. И давайки тези пари, тогава ти ще вземат моето имущество. Първо заповед е, че да дадеш пари на когото трябва. Защото Абдулла Саламачник, как Бог е наградил на него, имаме в традиция написано, че неговия син, гледайки, че той на него пророк саллалаху алейхи ва саллям каза на него, аз ти разказвам едно много хубава новина, че Бог каза на твоя баща, седни пред мен и каквото искаш от мен вземи, аз ще ти дам на него теб. Хазрат Абдулла каза на своя Бог, о моя Бог, аз не изпълних своите неща като човек и какво да желая от теб. Той спазваше молитви и даваше ятви, но пак казва, че аз не изпълних своите задължения.
И как да разказвам, че какво желая пред теб. Всичко е твоето благодат, което ти си дал. И след това той каза, ако ти искаш моето желание е, че пак да изпрати на мен в света, че воювайки с твоя пророк, да воювам с неговите врагове и да стана мъченик. Бог каза, че аз реших това, че някой, ако ще почине, той няма да се върне обратно в света. Затова това желание няма да бъде избрано. Че това място за мъченик ще получиш. Един друг последовател, Хазрат Амр бин Джаму, че както ятвеше, имаше желание ятва и стана мъченик. Заради болка в краката той вървеше като куц в битката Бадър. Неговият син каза, че синове казаха, че да не участват, когато дойде време за Охот и хората нападнаха на Медина. Неверни се събираха да нападнат. Той каза на своите синове, каквото ще правите, аз няма да съм съгласен с вас. Аз ще участвам в битката. Тогава той отиде при пророка саллалаху алейхи ва саллям и каза, моите синове, заради болка на моята крака, не ми позволява да влизам в битка, но аз искам да участвам с вас в този джихад. И той се моли, че кълня се в Бога, че Аллах Бог ще изпълни моето желание. И аз ще стана мъченик. И заради кутсията крака ще влизам в рая. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че това не е задължително този джихад, че ти си болен, но ако ти желаеш, тогава участвай. Той каза на синовете му, че да позволете на него. Хазрат Амр участва в битката и той се молеше, че о мой Бог, награди на мен да стана мъченик и да не се върна обратно, освен да имам успех. И наистина той стана мъченик и в битката той стана мъченик. Тези хора в вярата бяха много твърди. В доверието бяха много твърди. Ако ще гледаш живота на някой последовател, преданността и смирение и заради Бога да жертват своя живот, винаги бяха готови. Хазрат Абу Талха беше последовател в Ансари. Той много хубаво воюваше в битката Бадър. Той показваше, че той е много храбър. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че Абу Талха пред него да дайте на него оръжие, защото той много бързо използва това оръжие. И на място, където трябва, той да хвърли това оръжие в битката Охот. Той стана пред пророк саллалаху алейхи ва саллям. Талха той дал своята ръка пред лицето на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Той беше ансари. Той ставайки пред пророк саллалаху алейхи ва саллям, той показа, че той е много храбър човек. И нямаше страх и много беше кураж. И в най-опасното място в битката той стоеше. Затова, че онзи врагове, които искат да дадат вреда на исляма, той воюва с тях. Да има в света мир и спокойствие. Хората, те не воюваха заради жестокостта, но когато враговете нападнаха, тогава те показаха, че бяха много куражливи хора и заради радостта на Бога да получават. С всичките си усилия те използваха атрибутите си
обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че от Бога ние знаем, че каквото Бог иска, това става. Всички неща са нищойни. Ако Бог казва, че ако отивате по пътя на мен, тогава ще има много награди за вас. С добро желание, което отива, Бог става с него. Ако човек е болен, Бог дава лек на него. Че гледайте пример на последователите. Примерите на последователите са такива, че те са примери за всичките пророци. Бог харесва делата. Те жертваха своя живот като агнета. И техният пример е такъв, както че пророчество започва от Адам алейхиссалату вассалам. Когато гледаме тази снимка, разказваме, че това започва от Адам алейхиссалату вассалам в историята на нашата религия, но последователите те с ясно, със светлите нам показаха този пример. Не само за знанието, но със своите дела показаха, с ясно казаха, че смирение и предаността това е. На Исус да не питате, на Муса алейхиссалату вассалам и на последователи на Исус взеха 30 рупии и продадоха на него. Те не вярваха в него така. Те имаха съмнение към това. Че затова те казаха, че да Бог да показва, ти си истинския или не истинския пророк. Това означава, преди те така бяха, че не бяха твърди във вярата си. И както те имаха изпитания, нямаме такъв пример за последователите и последователите. Група на последователи бяха чудесни хора. Трябва да ги уважаваме, трябва да подчиняваме на тях. Техните сърца бяха пълни с доверие. Когато има доверие, това бавно първо човек дава пари по пътя на Бога и след когато има сила, става силен в вярата си, тогава той дава своя живот по пътя на Бога. Това доверие беше от духовността на пророк саллалаху алейхи ва саллям и това увеличаваше с всеки момент в последователите. И ежедневният живот на тези последователи показват как те обичаха на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Те опитваха, че да имат възможността и те да показват своя обич към него. Хазрат Абдулла бин Амр за него пише, той винаги мислеше за това, че как в ежедневния живот пророк саллалаху алейхи ва саллям да показва на него, че той обича на него, на пророка. В една традиция пише, че на един син Джабир той изпрати някакво сладко на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Когато той се върна, той е питал сина си, че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза нещо. Той каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че Джабир дали си докарал месо. Тогава Абдулла бин Амр каза, че моя пророк иска месо. Веднага той коли едно агне и изпрати месо на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Пророк саллалаху алейхи ва саллям на неговото семейство също се моли за тях. Последователите в началото те нямаха възможността да проповядват на своите роднини. Ако синът стана мусулманин и баща не е мусулманин, имаха много проблеми. Ако някой друг стана мусулманин и другите роднини пристъсняваха на него и не харесваха. Хазрат Амр бин Джаму и преди него неговия син прави бейт и баща стана не мусулманин да проповядва на своя баща. Когато той няма възможността, тогава той взе
този начин, че това хубав буд идол, той хвърли в намръсотия през нощта. Умар бин Джаму, търсейки този идол, пак се върна обратно този идол и каза с много, че ако ще да знам, че кой направи това с моя идол, тогава ще накажа на него. Следващия ден пак синът прави същото с идола и това идол беше в някакво друго място. Един ден Амар той прочисти този идол и краси и той изостави там своята сабия и каза, че аз не знам, че кой върши тези неща с теб. Но сега изоставя сабия, сега трябва да защитава и себе си. Следващия ден, когато каза, че нямаше идол там, когато търси, това беше на една мръсотия, там с мъртво куче там беше. Амар гледайки това мисли, че този идол, на когото казвам, че е Бог, той няма толкова сила, че въпреки че има сабия да пази себе си. Той как ще защитава на мен? Тогава той каза на идола, че ако ти щеше да бъдеш истинския Бог, ти нямаше да лежиш тук до мъртво куче. И тогава аз хваля на Бога, който дава проприятие, който справедлив. Той каза, че пари ансарите най-накрая Амар бин Джаму прие исляма, пророк саллалаху алейхи ва саллям, както обичаше на своите последователи, как с духовността си тези последователи имаха връзка с силна връзка с Бога и Бог също награждаваше направо на тези последователи или чрез пророк саллалаху алейхи ва саллям благослови на тях. И това показва, че колко велики бяха тези последователи. Зато Убай бин Кааб, той имаше много голямо място. В Бухари също пише един път пророк саллалаху алейхи ва саллям каза на него, че Бог ми е заповядал, че да рецитирам Корана пред теб. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза на своя последовател, че Бог каза на мен, че аз да рецитирам Корана пред теб. Зато Убай бин Кааб се очудвайки каза, че дали Бог рецитира моето име, този Бог, който е всемогъщ, дали той рецитира моето име, че да рецитираш Корана на мен. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, да. И зовейки твоето име, каза Бог. Тогава Убай бин Кааб започна да плаче. Пророк саллалаху алейхи ва саллям рецитира Корана пред него, сура главата Байяна. Някой питал Убай бин Кааб, че слушайки това, вие много се радвахте. Той отговори, когато Бог каза, че гледайки награда на Бога да се радвате, тогава аз защо няма да стана да имам радост? Зато Убай бин Кааб, той знаеше много неща за Корана на едно място. Пророк саллалаху алейхи ва саллям питал него, преди разказах, преди 9 седмици в един проповед, че кой стих на Корана, който е най-великият стих. Тогава първо той каза, че Бог и неговия пророк знаят. И след това, когато пророк саллалаху алейхи ва саллям питал много пъти, той отговори, че Аятул Курси е този стих, той е един великия стих. Аз разказах традиция за този стих. Затова пророк саллалаху алейхи ва саллям много се радва на него и каза, че о Убай,
Нека Бог да благослови на теб повече благознание. Наистина Аятул Курси е най-великият стих в Корана. В една традиция пише, че Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато той почина тази година, той рецитира целия Коран. Когато умер, той разказваше на своите последователи. Те бяха онези последователи, които имаха развитие, те получаваха най-големите места. Обещания Масия алейхи салам каза, че развитието има бавно, затова последователите също имаха развитие бавно. Той каза, че гледайки на последователите, Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, гледайки на своите последователи, искаше, че те да имат съвършено развитие, успех. Но бавно те получаваха това, което другия свят не получи никога. Те това гледаха, което другите не можаха да гледат. Обещания Масия алейхи ва саллям на едно място за последователите каза, че ако ще гледаме епоха на последователите, те бяха прости и много добри хора. Както едно чиста тенджест има, така те бяха сърцата на тези хора, които бяха светли със светлината на думите на Бога. И те бяха чисти, че кад афлаха ман закаха, те показаха тези неща. Той каза, че последователите толкова показаха своята истина и предаността, те не само отказаха да правят равни с Бога и да се молят на идолите, те отказаха от тези неща. И те също не хвалиха на другите хора, а не само отказаха тези неща. От тях изчезна желание за светския живот и те гледаха на своя Бог. С всичките си усилия по пътя на Бога, те така ятваха, че всеки от тях беше Ибрахим. И каза, че Пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше като едно тяло и неговите последователи са части на неговото тяло. Нека Бог даде възможността, че да разбираме мястото на последователите както трябва и да вървайки по техните примери, да уличаваме нашата преданост и вяра. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر